Здравейте! Разрухата, която сам си създадох, като се присъединих към хазарта, като повярвах, че когато вложиш много труд в нещо, накрая ще получиш, да знам, плодът на това нещо. Но реално ни плод, ни нищо не съм получил. Загубих душата си, честно. Така, това е чувството, което имам. Загубих себе си. Хазарта ми причини всичко лошо. А защо го вложих в F5? Сигурно защото имах наистина надежда. Надежда, която отлетя като птичка. Психически съм нестабилен. Аз имам предвид, че сигурно правя 20 клипа за това нещо и вече не знам къде се намирам, що съм, какво съм. Изиграх твърде много. Никога не можах да си позволя нищо. Надявах се, че една година поне Бог си ми помогне. Но наистина е нещо вярно в това, че Бог не помага на тези, които вървят срещу Него. А хазартът е точно така. Надявах се, че поне така си вика колелото се завърти един път в моя полза. Не. Толкова много пъти се завърта се в отрицателна полза за тях. Днеска забелязах как за 2 минути загубих и 2000 наведнъж и после още 4000 за 1 час и после още... Да, то толкова е. Днеска просто... А, да. 500. Вау, колко много пари съм изтеглил наистина. Ти не бива да се правя с това. Не. Няма как да ги върна. Моля ви се. Сякаш наистина мисля, че ако някой гледа този клип, може някак да си да ми помогна. Но не мисля, че и те са ми помогнат от ЕВЕТ. Реално, защото политиката им води до такава степен, че дал си. Само дето аз не съм взел за нищо, но съм дал всичко, но тях не им пука. Реално парите са тяхни. И то си е така. Аз съм ги вложил, мислейки, че мога нещо да постигна. Не, не мога. Какво мога да направя? Честно, и аз не знам. Не мисля, че ако продължавам да се оправя, защото реално няма и как да продължавам, то нямам пари. Аз имам да дължа пак. И пак. Това направо ме убива. Аз не мога нищо друго да правя, освен да говоря в момента. И то само за хазарт. Ще ми се да съм свободен, като едно време. Но това е само сън. Не знам при вас как е. Дали същите сте? Извинявам се. Но все пак съм изморен. Съм спал с дни. Единството, за което мисля, е как да си оправя живота. И не успях, и не успях. Наистина, Бог е планирал за мен най-вероятно аз да съм унищожен, да умра,
Най-вероятно това е иск от мен. Много ти благодаря за което. Единственото, което мога да направя в момента е да очаквам нещо да се случи. Някакво чудо. Чудо на чудесата. Моля ви се. Моля ви се. Наистина съм отчаян. Хазарта ми доведе тук. Аз покрай него не мога да се спра, защото това да плащаш на някой друг своите пари е ужасно. Но дадох всичко. Толкова много. Ако го гледа някой, моля ви се, помогнете ми. Чао.